Здравейте, приятели! Извиняваме се за закъснението, но вярваме, че сме на време. Господ Бог да ни благославя тази вечер. Обещанието си е обещание, приятели. Стремим се винаги към това, когато сме повярвали в Христос, аз вярвам, че всеки трябва да бъде длъжен да изпълнява и да бъде съпричастен към това, което изповядва като уста, не само да направи изповед, но и да повярва. Затова Господ Бог да ни благославя. Казвам добър вечер на всички мои приятели, братя и сестри в Господа. Забележете, тази вечер при мен е моя брат Борис Боянов. Обещанието си е обещание. Пастор Борис Боянов е приел лично моята покана, защото съм го поканил, за да говорим върху една много дълбока тема и с помощта на Божието Слово и Божията воля ще ви преведеме заедно с пастор Боян. Така, забравям му името. Знаете ли защо? Защото много го обичам и вече не знам как да го наричам. Господ Бог да го благослави. Брат Бог. Брат Бог. Така иначе, бъдете благословени в изобилие. Ще помоля, ако има вече зрители, да сложат един лайк или да ни кажат как се чува звука, а през това време ще дам думата на моя брат да поздрави или да благославя хората зад с камерата. Здравейте, за мен е чест, за мен е привилегия да бъда тук сега и да споделя с вас Слово. Като силно се надявам тази вечер да размишленията ни да променят начинът ни на мислене и да ни доведат към една по-добра мисъл, а именно да служим на Господа. Радвам се, че съм тук на това място, радвам се, че можем да споделим този лайв. От тук нататък всичко ставаме в Божите ръце и силно вярвам, че ще бъде една прекрасна вечер, ще бъде едно прекрасно общение. Благослави в името на Господа. Бъдете здрави, нека да бъдат благословени семействата ви, децата ви, да ви се умножи благодат и мир. Амин. Така че винаги да бъдете радостни и весели в Господа Исуса Христа. Бог да ви благославя. Амин. Приятели, братя и сестри в Господа, понеже сме преминали през един много хубав и благословен празник, ние тази вечер ще споделяме с моя брат Боби именно този празник. Празникът, с който е минал и който е благословение за всеки, който вярва именно в този празник. Празникът е Рождество Христово. И ние тази вечер ще говорим за Рождество Христово. Но вижте, когато ние ще обосновим стихове и ще дълбаем в тях, за да видим нужното и полезното за нашата вяра, а не ненужното и неполезното. Какво имам предвид? Имам това, че ние няма да говорим за датата на раждането на Христос, нали Боби? Защото не е толкова важна датата. Разберете ме, датата може да е била много различна. Богословите и всички останали, които искат да дълбаят и да търсят нещо, това си е тяхна работа. Да, Бог е Бог на реда и на дисциплината, но разберете ме, факта, с който се случи, Библията ни казва, че имаше раждане. И ние тази вечер няма да говорим за датата на Христос, за раждането на Христос, но ние ще говорим именно за онази вечер, с какво се е случило и какво Господ Бог иска да ни каже тази вечер, именно с това раждане. Приятели и братя и сестри в Бога, имаме много познато слово и словото, което искаме да поставим за основа, с която тази вечер да размишляваме с моя брат Боби, именно се намира в Лука, глава 1, от стихове 28 до 38. Няма да ви го чета, но ще ви го обясня.
В онази вечер идва ангела, ние всички знаеме, и там донася благата вест, че ще се роди Христос с Божия син. И там има много дълбоки думи, върху които ние тази вечер ще мислиме и ще размишляваме. Братя и сестри, вярвам, че ако имате вяра в себе си, ще приемете тази вечер с доброто. Защото ние тук с моя брат Боби ще говориме боговдъхновени с неща. Неща, които изпълват живота ни, неща, които са ни нужни за нашата вяра. И вярваме с това да ни просветли истината и истината да ни направи свободни. Ако имате при сърце приятели, братя и сестри в Господа, споделете този лайв, за да може някой друг да слуша и да вижда, защото ние ще говорим за Месията Христос. Господ Бог да ни благославя. Случката, която се е случила, е била в една вечер, с която ангелът е дошъл. И именно, както казах, донесъл благата вест, за която ние тази вечер ще говорим за Рождество Христово. И моят въпрос към моя брат Боби е следният. Как разбираме с приятелю, братко, Рождество Христово? Слушаме много внимателно, за да схванеш идеята. Как ние разбираме Рождество Христово, но чрез призмата и откровението в онази вечер, и как днес ние го празнуваме? Как го разбираме ние днес? Каква е разликата и какво се е случило в онова време и дали го разбираме в нашето време? Господ Бог да ни благославя. Борис Боянов. Това е много интересен и дълбок въпрос, но аз бих желал да върна малко назад, за да видим обстоятелствата какви са и времето, в което наистина Архангел отговори на Мария. Нека се припомним първо, че Бог спира да говори на човешките синове от Малахия до този момент. От пророк Малахия до този момент, до зачването на Божия син, това е време, отрязък от 400 години. Мисля, че толкова беше. Нали? Представете си един отрязък от време на 400 години, в който Бог не комуникира с хората, нито чрез откровения, нито чрез съновидения, по никакъв начин той не комуникира с човешките синове. И това е време, в което, образно казано, Бог е обърнал гръб. 400 години. 400 години не са никак малко. И горе-долу, така като смятам, си правя една равносметка, че за 400 години преминават поне 3-4 поколения. Вярата за Бог се размива в това време. Убежденията вече не са толкова големи, колкото са били преди 400 години. Да. И това означава, че времето, в което живее Мария, едва ли не Бог вече е мит. Едва ли не Бог вече е легенда. Да, традиционно се покланят на Бог. Вършат служенията си пред Бог, но Бог мълчи. Бог мълчи и не говори. Така че, когато четеме тези пасажи, в които Архангел Гавриил идва при Мария, нормално аз представям картинката и доста често се запитал защо Мария в един момент реагира така уплашено, нали, в недоумение, но пък от друга страна си даваме сметка, че тя е втория човек, който вижда ангел в това време. Защото в старозаветно време ангели многобройни пъти са идвали, нали, са имали среща. Сега, Мария не е Авраам, който е свикнал да посреща ангели, да ги нагостява и от пръв поглед да разбира, нали, че са ангели. Всъщност Мария за първи път вижда пред себе си ангел. И тя е вторият човек след Захарий, бащата на Йоан. Да. Захарий вижда един ангел в светилището, сред светилниците, и Мария е вторият човек, който вижда ангел. И много пъти съм се питал защо тя реагира по този начин, защо е в недоумение, защо е объркана, защо е оплашена, но в същото време разбирам, че тя за първи път вижда пред себе си ангел, който носи благата вест.
Когато гледаме Рождество през призмата на откровенията, всъщност ние виждаме, че още в старо време има много пророчества за раждането на Божия син. Комичното днес е, че извичаме името Исус Христос и сякаш Христос забравяме, че е неговата титла. Помазаника, Месията. Днес изговаряме името Исус Христос, така че сякаш Христос е през името му. Сякаш, че му е дадено като през име. Както аз се казвам Борис Боянов. И колко често се случва да забравяме, че всъщност Христос е помазаникът, Месията. И когато казваме Исус Христос, ние казваме всъщност Исус от Назарет, помазаникът. Но когато виждаме Рождество през призмата на откровението, всъщност ние разбираме, че това Рождество е предречено, нали, и пророкувано още от древността. И това е време, в което Бог решава да пристъпи към един нов план. Айде така ще го кажа. В старо време се е случвало така, че хората са принасяли жертви за умилостивение, но там само се е припокривал грехът. И това е време, т.е. Рождеството на Господ Исус е времето, в което навлиза една нова ера, едно ново начало. Време, в което грехът тотално ще се унищожи. Няма да се препокрива от година за година, а тотално ще се премахне в неговата кръв след това. Да. Така че, от друга страна пък ние доста шумно и доста емоционално, да речеме, празнуваме Велик ден, без да разбираме, че ако е нямало Рождество, нямало да има Велик ден. Така че Рождество е забележително. Рождество бележи една нова епоха, една нова ера, едно ново начало. И това е един много такъв фрапиращ момент, грандиозен момент. И въпреки, че там Библията казва, това е свята нощ, тиха нощ, а всъщност ангелите идват и на овчарите казват: слава на Бога във висините и на земята мир между човеците. За мен това е една ключова дума. Мир на земята между човеците. От днес ние живеем в едно немирно време. И там ангелите прогласяват и казват: слава на Бога във висините и на земята мир между човеците. Защото всъщност мирът се ражда тази вечер. Тоест ние трябва да разбереме в онази вечер, когато е дошъл ангелът, то е дошло и небесен мир. Абсолютно. Защото с раждането, с зачването, дори с зачването на Христос, Да. се зачва мирът на Той земята. ще се нарече княз. Княз на мира. Той е носител на мир. Абсолютно. През призмата ако погледнем Рождество през призмата на откровението, всъщност ние виждаме, че това е в плана Божий. С идеята на това вече да не се препокриват греховете, а тотално да се унищожат. Като изпраща своя единствен син. Да. В тази мисия, в тази позиция, ако щеш, така че да приеме всичко на себе си след това, за да може днес ние да бъдем свободни, днес ние да бъдем оправдани, да бъдем изкупени в него. И да се наречем евентуално царско свещенство. Така че, когато гледаме през призмата на Рождество, през откровенията, всъщност виждаме, че Бог това го е намислил и го е направил. Идеята е такава: как празнуваме днес Рождество, как разбираме днес Рождество и дали все още в нас живее онази свята нощ, тиха нощ. Онова свето нещо, което са преживели, да речем, овчарите, които са били там на полето. Да, наистина, дата не е спомената, а и на мен не ми трябва. Дата за мен е достатъчно, че Божия син се роди. Има раждане. Така че това са формалности. Не ме засяга много, защото смятам, че ако дори да знаех точната дата, това не би ми помогнало, не би ме изградило по никакъв начин. За мен е достатъчно, че се е случило раждането на Божия син, че дойде на земята и това е факт. Но днес, когато ние празнуваме Рождество, всъщност ние виждаме, че Рождество не е вече онова Рождество. Вижте, дори не мога да кажа, че... Защото, вижте, нека си го кажем, в Библията никъде не е описано, че първо трябва да се празнува Рождество. Рождество се празнува вътре в самия човек, в душата, в сърцето. Тогава, когато го приемеш за свой личен спасител, ти преживяваш това Рождество в себе си. Тоест, това, което ние празнуваме, можем да кажем, че е външно факт на нашите очи,
но не го преживяваме. Не го преживяваме вътрешно, то не преминава през нас, защото в днешно време е факт, че ние Рождество празнуваме съсредоточени повече върху трапезата, върху храната, върху питиетата и върху другите неща, но не го преживяваме вътрешно, не го преживяваме лично. Защото само тогава, когато го преживеем и лично в себе си, когато това Рождество мине през нас, ние ще осъзнаем какъв грандиозен план е направил Бог за нас. Ние ще осъзнаем всъщност какво се е случило точно. Защото Христос идва, ражда се на земята с мисията да отиде на кръста. Да. И до известна степен, да, това е радостно. Не отричам, това е радостно, това е най-великата радостна новина, която човешко същество може да чуе, че се ражда Божият син. Знаейки за какво се ражда. Но днес ние празнуваме Рождество така, че с непълното разбиране. Непълното разбиране, фокусиране върху един куп странични неща, но не и върху самото Рождество, което би трябвало да премине през нас, да го преживеем, да го усетим, да го вкусим, за да разберем каква е била мисията на Бог. Споменал си, братко Боби, всичките писания, които дават, всичките пророчества, като пророк Исаия, още в начало на Битие 3.15, нали, както се казва. Тоест, спомням си думите на апостол Павел, искам да подчертая нещо, като ти говориш, на мен ми дойде чрез Божие Слово. Това, което апостол Павел казва така. Това, което се е случило в онази вечер, ангелът носейки това на Мария, знаете ли, апостол Павел нарича Синът Божий вечната велика тайна. Тайна, с която е била скрита с векове и от поколения. Но казва, Бог е благоволил да разкрие на нас своята вечна велика тайна. И забележи, че в онази вечер, докато идва ангела, приятели, братя и сестри, както казва моя брат, откровенията, които ни носи, че той ще бъде Отец на вечността, княз на мира. И също Библията нарича Христос вечната велика тайна на Отец, че Бог има син. Преди малко Боби е казал, че толкова години наред Бог не е говорил, не е изпращал пророци. Абсолютно. И изведнъж идва ангела, за да и разкрие онази тайна. Но не само тайна. Трябва да разберем, че тайната идва с мир, идва с благословение и стерени за човешката раса. Приятели и братя и сестри, благодаря на Бога, че Боби е дошъл тази вечер, за да си приказваме. Вярваме, че ще бъдете сдокоснати тази вечер от именно това слово. Боби, приятелю, виж, в онази вечер мога да го задам като въпрос. Как можем да разпознаем днес Божият избор върху нас самите? Защо ти го задавам този въпрос? Защото ако обърнем внимание на стих 28 в Лука, глава 1, стих 28, забележете какво казва ангела. И като дойде ангелът при нея, каза: здравей, благодатна, Господ е с теб, благословена си ти между жените. Забележете, колко много жени в Йерусалим, колко много жени в Израел. Защо според вас Бог е избрал именно Мария? И забележете, че това, което казва ангела, я нарича здравей и благодатна. С други думи, Бог Отец определил специална благодат. Знаете ли защо? Защото Божията благодат можем да определим като Божие благоволение, върху което е дошло върху Мария. И въпросът ми е, Боби, как днеска можем да разберем именно Божият избор, че е върху нас, и второто нещо, че Бог е с нас?
знам, че си пастор и Не, всеки това въпрос... не ме прави толкова. И, Не, и това... всеки въпрос отделен от мислите, да мисля и да разсъждавам, е именно това нещо. Да задавам именно такива въпроси, защото чрез тях ще дойде откровение за нашата вяра, приятелю. Бъди благословен. Господа ви благославя. Ами добре, аз докато ти говориш, аз се върнах назад във времето. Си давам сметка, че в старовремието Бог е избирал единици, върху които е падало неговото благоволение, за да бъдат водачи или да избавят. Сега, ако погледнем историята на Израел, всъщност ние виждаме, че Израел доста често падаше в един грях. Той е идолопоклонството. В момента, в който се отклонявах от вярата си и падаха в идолопоклонство, Бог ги оставяше в немилост. И в момента, в който започваха да викат и да се разкаиват, Бог изпращаше някой, който да ги изведе. Така че в Старозавремето ние виждаме, че е имало хора единици, било то пророци, било то лидери и водачи, нали, върху които е било Божието благоволение да извършат дадената дейност, нали, даденото нещо, Да. и да изведат Израел на по-предна линия. Но днес идеята е такава, как да разберем днес дали Божието благоволение върху нас, дали Бог ни е избрал. Всичко това се крие в Христос, защото в момента, в който Христос се ражда на земята, Божият син, в момента, в който Божият син се ражда на земята, Божието благоволение вече е върху нас. Защото има един стих, в който казва, че не ние избрахме него, но той избра нас. По това разбираме още повече, че Божият син дойде, за да избави всички онези погинали, да потърси и спаси погиналото. До този момент, представете си една картина, как цялата земя, цялото човешко създание просто потъва в мрак. Потъва в една греховност и няма измъкване. И единственото измъкване е Христос. Едничката светлина в тунела е Божият син, Исус. В момента, в който Исус се ражда, започва нова ера. Започва измъкване на това грехопаднало човечество. Започва една спасителна мисия, една спасителна акция, в която Божието благоволение пада върху всеки един. Всяко човешко същество. А днес, как можем да разберем, че Божието благоволение върху нас или че Бог ни е избрал? Наистина ни е избрал в Сина си. Защото ние в Него сме осиновени, ние в Него сме спасени, чрез Него сме изкупени. И ако казва Библията всичко от Него, чрез Него и за Него, т.е. всичко от това, което сме в Него, благодарение на Него. Днес Божието благоволение е върху всеки един човек. Достатъчно е да приеме Христос за свой личен спасител. Защото, вижте, искам да споделя нещо. Един стих от Библията казва, ако повярваш в сърцето си, че Исус е Божият син, и изповядаш с устата си, че Бог го възкреси от мъртвите, ще бъдеш спасен. Много пъти мисля върху този стих и когато го чета, на думи е много лесно. Повярваш, че е Божий син, изповядаш с устата си, че Бог го възкреси от мъртвите и хоп, готово, спасен си. Но дали е толкова лесно? Защото за да повярваш, че Исус е Божият син, това означава да му се довериш изцяло. Да повярваш, че Исус е Божият син, това означава да предадеш живота си изцяло на Него. Да повярваш, че Той е Божият син, това означава да всяка една секунда ти да прекараш с Него, да оставиш всичко в Него. Да положиш целия си живот. Всяко твое решение, всяка твоя стъпка, всяко твое намерение, всяко твое желание да го поставиш пред Него. Това е да повярваш, че Исус е Божият син. Защото Яков казва иначе, че и демоните вярват, треперят, но не се покоряват. Идеята е такава, да повярваш в сърцето си, че Исус е Божият син, това означава да му се покориш тотално. Това е вярата на това, че Исус е Божият син, тогава когато му се покориш. А че после вече изповедта идва сама. Изповедта идва
След като вече си повярвал и си приел, че Той е Божия син и със смирение си предал всичко в Неговата ръка, тогава вече идва изповедта, че Бог го е възкресил от мъртвите. Следователно, след тази изповед идва и спасението. Ти казваш, че можем да усетиме Божият избор чрез Сина. Само чрез Него. Добре. Знаеш ли, днес всеки изповядва, че вярва в Сина. Да. Но това да вярваш без да разбираш, без да уповаваш, Няма как да стане. аз не знам що за вяра е това. Нещата са толкова навързани. Че ако имаме само вяра, не ни върши работа, ако нямаме дела. Да речеме. Нали, давам просто един пример. Делата от своя страна не ни вършат работа, ако я няма вярата. Аз имам много приятели, които са страхотни хора, много добри, много добронамерени, които се раздават много, но всъщност не са приели Христос като личен спасител. И много пъти сме говорили и съм им казвал, всичките неща, които правите, са чудесни, но не са достатъчни, ако не приемете Христос за свой личен спасител. Но как да разберем в пълнота, че ние сме избрани? Нямаме мисли, с които да ни съм ли, не съм ли, пример, нали? И не само Божият избор да го разбера, да го спозная, но Господ е с мен. С какво ме уверява, чрез какво съм уверен, че днес именно това съм, което Бог иска да бъда? Как го разбираш това нещо? Това се случва вътре. Този процес се случва вътре. В самия тебе се случва този процес. Убедеността на това, че Бог е с тебе, то се случва вътре по един непонятен за нас начин. И всичко това е благодарение на вярата. Айде ще го кажа по друг начин. Вярата поражда тази увереност в нас, че Бог ни е избрал и че Неговото благоволение е върху нас. И тогава вече няма място за съмнение. Ако от другата страна, защото, нали разбираш, че монетата има две страни. Така. Ако от едната страна християнинът не е посветен в божествената воля, на божествените принципи, изповядвайки само вяра с уста, как ще разбере този призив? Няма как да го разбере, защото той като кораб, който се люшка, Яков го казва, като кораб, който се люшка от вълните насам и натам. Защо те питам всичките тези въпроси, приятелю? Мога да отнема малко думата. Разбира се. Забележете, Бог не е говорил толкова много дълго време. 400 години. И изведнъж Бог решава да пренесе, да издаде своята си тайна, че има син. И според второ следописи, сега вече давам с моята идея как Бог е дал своят избор върху мен и че Господ е с мен. Забележи, приятелю, 400 години Бог не е дал, не е говорил и изведнъж Той решава, защото се казва също и в Божието Слово, че се изпълни времето. Времето е дошло да дойде Божият син. И Бог трябваше да го направи чрез някого. И знаете ли какво казва в 2 Летописи 16 глава, 9 стих? Бог търси съвършено разположено сърце. Забележете, докато Бог търси през това време, Бог е видял Мария. Но всъщност какво е видял в Мария и какво може да вижда днес върху мен? Моите дела външно говорят за мен, както външните дела на Мария говорят за нея.
Но както вътрешността на Мария, която човек не може да вижда, но Бог я вижда, така и моята вътрешност днес, която хората не виждат, но Бог я вижда. Бог виждаше външността и вътрешността на Мария, както днес вижда твоята външност и твоята вътрешност. Сега, нали разбирате, че Бог трябва да даде избор? Трябва да избере. И ангелът казва на Мария: блаженна си ти между жените. Божията благодат и Божието благоволение е върху тебе. Не знам доколко сте запознати, приятели, с писанията и колко ги изучавате. Бих го задал като въпрос. От кой род идва Мария? И от кой род идва Йосиф? Защото Йосиф е бил също избран. Според Библията, Йосиф е праведен. И Йосиф идва от рода на Юда, царско потекло, от потоклото на цар Давид. Но забележете, ако изучавате списанията, ще видите, че Мария е сродница на Елисавета. А бащата на Елисавета е бил от свещеническият род, от рода на Арон. С други думи, какво имам предвид? Бог е видял царският и свещеническият род в лицето на Мария и в лицето на Арон, за да има правилен избор. Но това не е стигнало на самият Бог. Бог е видял и сърцата им. Днеска може някой да каже: еми добре де, то ние не сме от рода на Юда, от рода на Давид, ние не сме от Ароновият род, за да има Бог избор. Да, така е. Бог е избрал във времето именно чрез това своите царе и своите свещеници. Но днес Бог вижда външността върху твоите дела и вижда твоето сърце днес, приятели. Забележете, нека да говорим малко за вътрешността на Мария. Би ли Бог дошъл в онази вечер, ангелът, ако Бог не е видял нещо в сърцето на Мария? Според това, което съм чел и изучавам Боби, именно в тази първа глава Бог ми показал нещо много важно в сърцето на Мария, което днес търси в нашите сърца, приятели. За да положи своят избор, че Бог е с нас. Забележи, сърцето на Мария било смирено сърце, Боби. Сърце, което признавал, че Бог е всичко, идва от Бог. Сърцето на Мария, аз вярвам, че е еврейка и вярвам, че е било сърцето вярващо и уповаващо сърце на Божите обещания. Мислим, че Мария също вярва в обещанията, което каза преди малко на всичките пророчества, че Месия ще дойде. Имаше такова сърце, вярващо сърце. И аз вярвам, че сърцето ѝ е било посветено да изпълнява Божията воля в неговите планове. Знаете ли защо? Защото Мария каза следните думи. Ето Господната слугиня пред тебе. Нека да бъде според твоите думи, и ангелът си отиде. Мария е показал всичко на Господа преди да избере Бог Мария. Но днес как ще разпознаем изборът върху живота ни, Боби? Е последният начин. Бог те вижда. Бог вижда твоите дела. Но Бог не вижда само твоите дела. Но Бог те вижда и вътре в сърцето. И тук е въпросът, се повтарям, как ще разпознаеме Божият избор? Бог ми е дал откровение именно по този начин, че Бог може да даде избора.
И тук вече можем да разискваме кой може и кой не може да бъде с Божият избор, като мисли сам за себе си, що за човек е пред Бога, приятел. Да, имаш идея, слушам? Да, кръжиме около идеята на това какво всъщност е била Мария като човек и като добродетели. И докато говориш, аз нормално си мисля, че Мария тук така ги няма тия добродетели. Явно някой ги е насъдил тия добродетели в нея. Родители най-вече. Абсолютно. Добродетели, които в последствие вече Мария и един невъзпят герой Йосиф пък влагат в бебето Исус. Но аз мога да отида и малко по-далече на това спрямо добродетелите, които всъщност Мария има, защото ние виждаме външно, че тя е смирен човек, чиста, даже тя до такава степен е чиста, че дори най-мила казва как ще стане това, като аз не познавам мъж. Да. Но когато говорим за вътрешните добродетели, за жалост, днес ние успяхме да се очистим само външно, докато много добродетелите в нас като човеци липсват. И сега ще отидем малко и по-далече на това. Представете си живота след 20 години. Попитайте се вашите деца в какъв свят ще живеят след 20 години. Днес живееме във време на висока технология. Изкуственият интелект вече е факт. Абсолютно. Днес живееме във време, днес живееме във време, в което всеки се надпреварва кой кого да ограби, кой кого да излъже, кой с кого да преспи. Добре, представете си тогава, след 20 години, в какво време ще живеят нашите деца. Моите деца вече са големи, но внуците ми в какво време ще живеят след 20 години. Да. В книгата на Евангелист Лука, 18 глава, от първи там до 8 стих, Господ разказва една притча за жената, която е там при царя и иска правото си, Да. Но аз няма да се хвана там, но ще се хвана на последния центури от стиха. Нещо много важно, което казва Господ. Когато дойде човешкия син на земята, ще намери ли вяра? Много пъти съм се питал, каква вяра? Вярваме, че ти си Божия син. И изповядваме с устата, че ти си възкръснал от мъртвите. Още каква вяра трябва да намериш? Но последствие разбрах, че Христос говори точно за това. Когато дойда, ще намеря ли тези добродетели в вас? Защото така, се сещате, че след 20 години вярата в Бог ще бъде мит. Ще бъде демоде. След 20 години хора, завързани в своето ежедневие с още по-висока технология, след 20 години, когато автомобилите вече ще летят, кой ще ти вярва в Бог? С други думи, кой ще запази тия морални ценности в себе си? Не кради, не пожелавай, не убивай, не лъжи. Ще има ли хора, които ще запазят тези морални ценности? Мария запазва тези морални ценности, защото са и предадени от родителите. Обръщам се към всички един от нас. Нека си го кажем в прав текст. Навън сме много големи християни. Втурнали сме се на път и под път да спасяваме хора, но вътре в домовете си ние не говориме за Бог. Вътре в домовете си ние не говориме за Бог на децата си. Следователно, ние не полагаме тези морални ценности в нашите деца. И когато те пораснат, и когато те ще имат своите деца, се сещаш, че вярата за Бог ще се размие. Тя просто ще стане размита. Спомни си един стих от книгата на Исус Навия, и това е време, в което преминават вече в обещаната земя. Хората, които са преминали, Библията казва, и умря това поколение, и се роди едно ново поколение, което вече не познаваше Бог. Абсолютно. Добре, страшното е, че с нас ще се случи също. След около 20 години, ако не запазиме тези морални ценности, ако не ги вложим в нашите деца, ако не ги вложим в нашите внуци, ако не ги вложим в семейства с тези морални ценности, както в Мария са вложили тези морални ценности, нали се сещаш какво ще стане?
Хаос. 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 Мария е попаднала в Божия избор. Първо, защото е смирена. Второ, защото в нея тези морални ценности са живи. Като вяра. Като вяра. Те действат в нея. Израилевият Бог. Нали, сега, отделно, че едно на ръка е, че тя от царски свещенически род. Нали? Но, добре, нека ти кажа, Йоан 3 глава е времето, в което Никодим отива при Исус. Той също е свещеник. Да. Единствено на него Исус в прав текст му разказва цялата картинка. Оттам нататък, като си отиде Никодим, Библията някъде да споменава, че той предаде това на някого. Не. Не. Той си го запази за себе си. Ето виждаме един свещеник, с който не сподели тайната на новораждането. Така че едно на ръка е, че Мария е от свещенически род, царски род. Нали, първото, като Бог повече видя в нейните морални ценности. Готово, съвършено, Абсолютно. разположено сърце. Разположено сърце. Защото нека си го кажем, колко да сме вярващи, ако ги нямаме тия морални ценности, нищо не сме. Няма как да получим Абсолютно. Божият избор. Няма как да получим този Божий избор. Ако ги няма в нас тези морални ценности. Да. Да. Ето за това пък от друга страна Йосиф, който също има в себе си тези морални ценности, Бог ги събира и там е благоволението му да се роди неговият син. Между двама, които знае, че ще вложат в него човещина. Айде така ще го кажа. Ще го научат и Ще го човешки научат. принципи. Абсолютно. Абсолютно. На добро възпитание спрямо вярата в Израилевият Бог. Ей сега, идеята е такава, че в цял Израил има много жени. И външно може да са прекрасни, външно може да са смирени. Невероятни. Но Бог потърси моралните ценности. Спомняш ли си словото тогава, когато Бог е изпратил пророк Самуил, за да помаже цар Давид? Тогава, когато Бог т.е. Есей извикал своите синове, какво се случи там? Може би е Тогава- защото той е Първия син. красив. Така. И тогава Господ му казва нещо много важно. Човек вижда на лице, но Бог вижда Точно. в сърце. Бог да те благослови, Боби. Извинявай, ще те Ето прекъсна. не ме прекъсваш, ние си разговаряме тази вечерта. Мисълта ми е такава, че може би е време. И да, ако някои от нас са закъсняли с децата, поне могат да го направят с внуците си, да положат тези основи във внуците си поне. Защото, пак казвам, след 20 години, колко хора ще вярват? С други думи, колко хора ще запазят тези морални ценности в себе си? Колко хора ще вярват, че Божия син се роди, за да ни изкупи от греховете? И сега в рамките на шегата, в кавички, и не дай Боже като дойдат извънземници, като кажат няма Бог, ние ви създадахме. Какво се случва? Да, нали, в рамките на шегата. Но идеята ми е такава, че пропускаме едно благодатно време. Пропускаме едно благодатно време на това, че успяваме да изгубим децата си в този свят. Успяваме да изгубим потомството си в този свят. Успяваме да разпилеем добродетелите си и тогава, когато ние си отидем, зад нас няма да има следа. След нас няма да оставяме следа, защото моите правнуци няма да ме помнят. Ако аз не оставя следа на вяра, следа на добродетел, ако не посадя в моето потомство тези добродетели и тази вяра, моите правнуци няма да ме познават, няма да ме помнят въобще. Но пък виждам от друга страна, че всеки, който успял да вложи в потомство си тези добродетели, тази вяра, той се помни във времената. Иска ми се тази вечер да припомниме с нещата. Как разбираме днес
Рождество Христово, приятели. Нека да мислиме с призмата на моят брат Бови. Представи си, Бови, ако тези неща, тези добродетели, както казва моят брат, които са били посадени именно в живота на Мария, за да получи Божият избор върху нея, днес ти не разбираш, че Бог е готов да даде нещо в теб, но ако вижда, че твоето сърце е разположено. Но тук е въпроса. Ако днес това не е върху теб, тук е въпросът как ще го предадеш на родството си, как ще го предадеш на твоите деца, на твоите внуци и всичко останало, ако то първо не е в теб. С други думи, ние си празнуваме Рождество, без да разберем смисълът на това, какво откровение ни дава Библията за нашия живот. То не преминава през нас. Визуално ние виждаме, нямам нищо против, сценките, ние виждаме служението, ние виждаме с проповедта, че Христос ще трябва да се роди в сърцата ни, една и същата дума, която се повтаря, Христос да се роди в сърцата ни, колко време ни трябва, за да може да се роди. С други думи, също това ни дава откровение, че докато пасторът казва Христос да се роди в сърцата ни, с други думи, възприемайте Божият избор върху вас. Приемайте, че Бог е с вас, но само тогава ще го разбереме, ако допуснеме с пълното разбиране за Рождество да бъдем други личности. Трансформация. Промяна. Но тук сега, представи си в онази вечер, ангелът идва и казва всичко това. Но може ли да стане всичко това, ако не идва третото лице, за да извърши всичко това? Няма как. Няма как. Няма как. Въпреки че Бог не беше дал именно тази велика тайна в времената и поколенията и че се изпълни се времето да дойде второто лице, Христос, Божия син, но това е станало чрез Светият Божи дух. И сега, забележи какво казва ангелът на Мария. И Мария каза, как ще стане това, тъй като мъж не познавам? И ангелът ти отговори, Светият Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова и Светият, който ще се роди от теб, ще се нарече Божият син. Този стих има много въпросителни. И искам да се обърна към тебе, пасторе. Онова, което се родило, онова, което е било посадено в отробата на Мария, според ангела, казва, че е свято. Питам те, тогава, когато това свято нещо е влязло в Мария, взел ли нещо от Мария, за да бъде това в съществувание след това? Питам го, извинявай, Боби, питам го тези въпроси, защото ще ви дадем нещо дълбоко откровение за това, за да може всеки един от вас за бъдеще време да знае какво се е случило именно в онази вечер. Бъдете благословени, приятели. Слушам те, Боби. Аз пак ще се върна малко назад. А всички пророци Господни са били изпълнени със Светия Дух.
С други думи, без Святия Дух нищо не може да се случи. Абсолютно. Така. Дори факта на това, че Христос се ражда, отиваме сега малко напред, после пак ще се върнем назад. Дори времето, в което Христос се ражда, вече, вече на река Йордан, Да. той не встъпва в своето служение, докато не дойде върху него Светия Дух. Абсолютно. Нали? Пак се връщаме назад. Това е време, в което Давид записва 22-и псалом с много голями подробности за разпятието на Господ. Той е и цар, и пророк. Така. В старо време само пророците са виждали горе в небесата Божия син. Ще го кажа на наш език. Просто смъртните въобще не са имали халхавер, че Бог има син. Това е била вечна тайна. Така, пророците изпълнени със Светия Дух, са виждали горе в небесата какво се случва. Още повече, винаги съм се впечатлявал от един стих, това е в Евангелието на Лука, 4 глава. Това е времето, в което Исус бива изведен в пустинята да бъде изкушаван. Да. Забележи, в първи стих се казва, а Исус пълен със Светия Дух. Нали? Сега, въпросът е, колко от нас са пълни със Светия Дух? Всички да имаме ръце и казваме, всички сме изпълнени, нали, със Светия Дух. Обаче, 4 глава Евангелието на Лука, първи стих казва, а Исус пълен със Светия Дух беше изведен, нали, там да бъде изкушаван. Обаче в 4 стих, мисля, че беше, казва, а Исус се върна в Галилея със силата на Духа. Това са две различни неща. Да бъдеш пълен със Светия Дух и да си в силата на Светия Дух са две различни неща. Да. Нали? Да. Сега, въпросът е момента, в който Божия син зачва в отробата на Мария, и момента, в който се ражда, дали е взел нещо от нея. Абсолютно. Не мисля, че е взел нищо от нея. Първо, защото Творецът не може да вземе нищо от творението. Второто, което е Библията ясно ни казва, че това, което е в отробата е свято. И на него не му трябва нищо допълнително, според мен. Аз така го разбирам. Абсолютно. Нали? Дано да не греша, не го давам като учение, това е лично мое мнение, защото смятам, че Исус е толкова достатъчно свят, не му трябват добавки, Така. за да е нещо, или да е съвършен. Той си е достатъчно съвършен. Първото, което е. Второто, той е творец. И това означава, че Мария е само портал, през който да премине. Портал. Айде така ще го кажа. Добре. Така, защо го казвам това и защо са такива мислите ми? Обръщаме се в Едемската градина. Това е време, в което Сатана използва Ева, за да влезе в човешкия свят. Да. Злото, айде така ще го кажа. Използва Ева, за да може злото да влезе в човешкия свят. Там виждаме Ева като портал, За да влиза. през който влезе злото. Да. По същата логика, Божият син, Вторият Адам. вторият Адам, използва Мария като портал. Виждаме там девица, жена. Тук също виждаме девица, жена. Да. Тук също виждаме един портал, през който преминава доброто в човешкия свят. Христос се ражда. Ето затова демоните не могат да изповядат, че Христос се роди в плът. Трепе го, смачкай го, той си твърди, че Христос е дошъл в дух. Това е. Според моите мислене, там виждаме един портал, през който премина злото в нашия свят. И тук виждаме един портал, през който иде мирът, доброто в нашия свят. Така че, според мен, Божият син не е взел нищо от Мария. Просто тя е била портал, през който да премине и да дойде доброто, мирът, спасението. Амин. Бъди благословен, Бог. Господа ви благославя. Твоя брат Боби изразява своите мисли и разсъждения. И то на глас. Да, да. Готов да стане за режим. Но Бог е добър към нас, приятели. Вижте, сега това ще го задам първо въпрос на моя брат Боби, но този въпрос ще бъде задаван и към аудиторията, с която ни вижда, но и ще гледат.
малко по-късно. Да. Слушайте внимателно, за да може да ме разберете. Ще дам пример с Боби, а вие мислете за вас, приятели. Боби, когато твоята майка те е родила, искам да обясня 35 стих как е било зачатието в Мария. Но чрез нашата мисъл и призма да разбереме това, което се казва. Когато твоята майка те е родил, какво е родила в теб и какво не е родила в теб. Окей? Разбраме или да се повторя? Ще се повторя за аудиторията. Вашите родители, твоята майка, когато те е родила, какво може да роди и какво не е родила в теб тогава, когато те е раждала. Вие мислете за вас, ако можеш, Боби, да отговориш, ако ли не, ще се обосновя, ще продължа, т.е. Това е много... Интересен въпрос. Да, и в същото време сложен, който ме кара да си мисля само едно. Когато моята майка ме е родила, просто е родила едно греховно същество. Така? Защото в крайна сметка само Христос е зачнат по свръхестествен начин от Светия Божи Дух. Абсолютно. Всички останали сме зачнати от Бог. Така че всички ние, в момента в който сме се родили, просто сме се родили греховни същества. Обречени на погибел. Но благодарение на Божия Син и времето, в което ни дава благодат Алелуя. да го познаеме, Амин. всъщност променя съдбата ни. Амин. Целият ни светоглед се променя, абсолютно. И вторият на мисли мога да кажа, вижте, няма значение колко си преуспял в този живот. Няма значение колко си спечелил, няма значение колко си влиятелен и уважаван. Няма значение на какви високи постове си. Ако, направо го казвам директно, ако Христос не присъства в живота си, ти си никой. Абсолютно. Просто ти си никой. Абсолютно. С други думи ще го кажа, с други думи. Най-висшето нещо, до което човек може да достигне, е да приеме Христос за свой личен спасител. И сега, нека си го кажа, нали? А тук сме, за да се казвам истината и да споделяме тази вечер. Сега, аз наблюдавам какви са моите наблюдения. Философи, артисти, съдии, прокурори, полицаи, президенти са хора, които са приели Христос. Трагичното в малцинствата, че има хора, които не знам поради какви причини, може би поради своята надменност и горделивост, не искат да се покорят и да приемат Христос. Не осъзнавайки, че в момента, в който приемат Христос, те приемат свобода за себе си, те приемат живот. Амин. Наистина е така. Не знам защо доста хора остават с мисълта, идеята и убеждението, че в момента, в който приемат Христос, едва ли не той ще има някакви условия към тях, трябва да направиш това. Вижте, то става в последствие. То става в последствие, без ти да го разбираш. Има един стих, който отговаря на 100% на моята същност. И това е време, в което апостол Павел казва: обърнете се назад и погледнете миналото си, не се ли срамувате? Сега за тези, които не знаят, нали, аз в времето, във времето преди да приема Христос, това е отделно. Другото, което е по-трагичното, аз бях металист, рокер, поклонник на Луцифер. Бяхме една голяма банда и даже отивахме на гробище, принасяхме дребни животни в жертвоприношения. Бяхме навлязли до такава дълбока степен. Били сте. Да. И за другите, нали, не чак толкова, но аз бях влязъл до такава дълбока степен, че нали, беше страшно. Просто страшно.
Не познавах бе. Интересно ми е, че уж съм учил, уж съм интелигентен човек. Знаеш ли, че до такава степен ми беше замъглен умът, че аз не познавах Божия син. Знаех дявола, Луцифер, поклонях му се служих, за Божия син халка верси нямах. Той ти... На Велик ден отивахме в православната църква с едничката идея да замераме отчето с яйца. С сурови яйца. Виждах там иконите и казах, то пък кой е? Разбираш ли до каква степен бях съблуден? Докато, нали, това е време на 83, 4 и 5 година, времето в което хората не знаеха какво е дрога, ние в това време се дрогирахме с хапчета котерпин. Нали. И един ден се събираме цялата тайпа и в разговора... Грях, не грях, приятели. Да. И в разговора някаква жена, там има някакъв хороскоп и аз като най-дивия, най-буйния отивам там на жената ми това работа, се вцепенява от ужас. Викам, имаш някакво... Нямам хороскоп, имам едно евангелче. Дай да го видя какво е това евангелче. Навън валеше дъжд. Аз излизам оттам с едно малко евангелче, Гедеонче. Отварям и попадам на един стих. Бог възлюби света и даде своя единороден син. Тогава ми се отвори съзнание, сякаш ще му удари мълния. На секундата толкова ми се отвори съзнанието, че сякаш цял живот съм познавал Христос. Сякаш цял живот съм живял с Него. И тогава там паднах в локвата. Ред сълзи, ред сополи. И плача, и се моля, и се разкаивам. Прибирам се при тайфата, ние ме гледат, казват, призрак ли си видял? Викам, нещо повече съм видял. Нали, това е моя обрат в живота ми. Отделно там, нали, учението с карате и другите неща, бойните изкуства, но това беше един, точно там се причупих. Там беше превратната точка на моя живот. От тогава аз не мога да си представя живота си без Христос. Да, защо го казвам? Защото някои хора си мислят, че като приемат Христос, едва ли не ще вземат бреме на плещите си, едва ли не Христос ще ги накара да направят непосилни за тях неща, едва ли не ще дойде при тях с някакви условия. Както ние човеците даваме условия, не прави това, не прави това, не прави това, не прави това. И до известна степен сме се оприличили на една безплодна смокиня, където беше отрупана с листа, но нямаше плод. Да. Но пък от друга страна, Божият син казва, елате такива каквито сте. Абсолютно. Момента, в който дойдем. И каква беше мисълта ми? Такива високо поставени хора приемат Христос, обаче при нас, при малцинствата, за съжаление, все още има хора, които не могат да осъзнаят, че ние сме зависими бе хора, ние сме зависими от Христос. Абсолютно. Абсолютно. Чуйте, каква е идеята? Бог без нас пак си е Бог. Абсолютно. Обаче ние без Него сме нищо. Нищо. Ще умреме в... Ще умреме. Така казва Библията. Да. Ще умреме в греховете си. Боби, много ми е драго, много ми е приятно, приятелю, с теб. Знаеш ли защо? Защото много хора го познават. Той си е такъв какъвто си е. Той не може да има друг образ този човек. Да, нормално човек, който се сърди, да, нормално човек, нали, който се ядосва. Но Боби си е много добра душа, приятели. И вярвам, че с Божият избор е върху моя брат. И вярвам, че Бог го вижда и вярвам, че всичко това, което има в сърцето, Бог е верен да ни го даде. Така. Да сме това, което сме винаги. Но, вижте, стремиме се към това да познаеме Бог. Стремиме се всеки Божи ден да придобиеме Божията милост. Но апостол Павел казва от опит да познаеме Неговата воля. Да, връщаме се сега към въпроса. Какво е родила майката на Боби в него и какво не е родила? Приятели, вижте какво. Когато една жена ражда, тя може само да ражда плът. И в тази плът да има душа. Т.е. душата според Библията има нематериално и материално естество. Материалното е кръвта, която движи и всичко в органите, в смисъл, нали, по цялото тяло. Библията нарича с кръвта също живот и душа. Но знаете ли кое не може да ражда една жена? Духа.
духа. Жената не може да ражда духа. Това, което се случва в отровата, се появява духа на човека. И т.е. тогава вече живота внедрен в плътта и в душата, и той човека става жива душа. Забележете, когато Христос слиза в отровата на Мария, той няма нужда от тяло. Знаете ли защо? Защото според книгата Евреи се казва: жертва и принос не си приел, но си ми приготвил тяло. Но си ми приготвил, казва Христос, тяло. И забележете, в това тяло не се е внедрил или не е влязал човешка личност или човешки дух, защото Синът Божий от вечността, той има дух и той е дух. И т.е. това тяло, което влиза в Марията на отрова, влиза с второто лице на Троицата, Сина. И това тяло не взима нищо от Мария. Знаете ли защо? Защото ако беше взела нещо от Мария, природата на Мария е грешна. С други думи, Христос щеше да бъде грешен. Но ангелът ни казва, че онова, което ще заченеш, казва, е свято. С други думи, святостта няма нищо общо с греховността. С други думи, ще ви дам един друг пример. Представи си едно семе, за да порасне в квас, и т.е. да стане жито, и житото вече да стане в хляб. Това семе трябва да бъде посято в земята. И забележи, че земята не прави семето като себе си земя. А т.е. семето само взима соковете, с което има в почвата, и се съхранява до тогава, когато той започва да поникне, за да стане пшеница и пшеницата да стане хляб. С други думи, отровата на Мария е било място, което Библията ни казва според Битие, още първата глава, че земята била пуста и неустроена. И забележете, тогава, когато дошъл Сина Слово, заедно с Светия Дух, заедно с сътворци на света, двете личности влизат в отровата на Мария, за да може онова, което е хаос, да бъде въведено в ред. да бъде въведено в ред. Но вижте, това е място, само което според нашият ум, човешкият ум, трябва да седи 9 месеца, за да бъде родено. Бог се спринизил до нашето естество на зачатие, на износване и раждане. Но Христос, приятели, не е взел нищо от Мария. Защото Той е свят. И Барабар заедно, както в началото с Светия Дух, и в отровата на Мария, Светия Дух, и второто лице, Синът, който е свят, са били заедно. И тогава, когато Той се родил, започва вече като човек да мисли, като човек да разсъждава, докато не стане до такава възраст, че да започне духът да му говори, защото той е човек вече. Бог се превъплати в плът. Човек. За да дойде при нас. За да бъде при нас. И разликата днес е, че много хора боготворят Мария и предават божественост. Забележете, Божието Слово не ни дава право да я равнобожестваме с Божеството, в когото ние вярваме Христос. Мария е била само съд
за Бог. Да, Божият избор е била върху нея. Тя е била майка на Исус. Но ако погледнем писанията, Христос на няколко места ни споменава, че тя даже не му е майка. Спомняш ли си случката в Сгана Галилейска, когато свършва виното? И идва при него и казва, свършила виното. И тогава той казва, какво общо имам аз с теб? И той я нарича в събрание, според културата на евреите, първороденият, да каже на майка си жено, това е било спротивно на културата им. Тоест, той не я почита и не я уважава. Не, че не я почита и не я уважава, но Христос знае, че тя е била само съд. В крайна сметка тя е творение, той е творец. Абсолютно. Няма как твореца да каже на творението майко. В втория случай Христос проповядва. Идва някой и казва, Йешуа, Исусе, отвън е твоята майка и твоите братя. Спомняш ли си какво казва? Моята майка и моите брати са тези, които слушат и изпълняват Словото. Божието Слово. Това да каже първородения пред аудитория хора. Това е Един публично вид, отричане от родината. той се отрича от своята майка. От кръвта си. Спомняте ли си на кръста тогава, когато висял Христос е казал, жено, ето ти син за Йоан. Йоане, ето ти майка. Приятели и братя и сестри в Бога, забележете, всичко това се случва чрез силата и помазанието на Духа. Вярваме, че днес вярата и изповедта е в Христос. Но Христос е Словото. Словото днес влиза в теб, влиза и в мен. Амин. Забележете, че Христос ни е дал и Светият Божий Дух. И тук е въпросът. Вярваме ли, че Словото и Божия Дух е възстановил всичко в нас, което е хаос? Какво би казал Боби? А за възстановяване е възстановил до толкова, доколкото сме позволили. Поне аз така мисля. Абсолютно. Защото, нека си го кажем, колкото е Бог, колко и голям Бог да бъде, в крайна сметка той не е деспотичен Бог, не е насилник. Идеята е такава, аз ще го нарека така, Бог е джентълмен. Джентълмен. Нали, ако аз му позволя, ще направя промени в мен. Абсолютно. Ако не му позволя и ако не се отдам, няма как да направи промени в мен. Нали, Библията описва няколко случаи, в които Бог се е намесил едва ли не, нали, просто така малко по-агресивно, драстично, да речем при Савел, Да. и още други, нали, двама-трима, но днес изборът е наш. Изборът е наш на това, доколко ще позволя на Бог да ме промени, да ме трансформира. Имаше една приказка. Едно младо момче, мисионерче, евангелизира и попада в едно индианско село. И става така, че той евангелизира Божда на индианците. Нали, Божда приело, нали, вярата, нали, разговаряли се там надълго, на широко, мисионерът се тръгнал, обаче ставало така, че след известни време, да речем 2-3 години, ставало така, че мисионерът пак е там в това село и говори пак с Божда на индианците и казва как се с вярата. И Божда казва, какво да ти кажа, чувствам, че в мене живеят две кучета, едното черно, едното бяло. И тогава мисионерът го гледа и казва, добре, кое наделява? И може да казва, това, което храна повече. Идеята е такава, това, което храниме повече, то ще наделее в нас. Ако позволи на Христос, той ще ме промени, ще ме навроди, ще ме трансформира, ще ме изгради. А ако не му позволя, той е джентълмен, никога няма да дойде с така насилствено да се опита да ме промени, да ме направи човек. Абсолютно. И да вкара тези добродетели в мен, ако аз не ги желая.
Ето за това понякога казваме, защо той нали, е Бог, защо не направи така, хоп и готови всичките да станат нали, вярващи, всичките да имат такива добродетели, виждайки колко зли хора все още има, за жалост, нали, в престъпния свят и навсякъде, дори в мирно време, дори в нашите квартали има хора, които са зли, които не са добронамерени, не са доброжелателни. И тогава казваме, добре, Господи, толкова не можеш да ги промениш. Да, обаче просто тия хора не се подават на тази промяна, защото те не го желаят. А Бог по никакъв начин няма да се намеси така насилствено да ги променя. Защото в крайна сметка изборът е нас. Или както казва Библията, днес поставям пред теб живота и смъртта. Избери ти Да живееш. или да умреш. Да умреш. Да. Така че днес изборът е изцяло наш. Може би ще ви отнема още 2 минутки. Въпрос. Пак ли? Как разбираме днес Рождество Христово? Не знам за вас, но случката в онази вечер ще трябва да премине през умът ми. Но така да уловя божествената воля в онази случка, в онази вечер, така че Рождество днеска да ми говори, а не да се радвам и да не знам на какво да се радвам. Господ Бог да ни благославя. Амин. Надявам се, че това, което сме били тази вечер с моя брат, говорители и сме говорили за Рождество, сме докоснали с нечие сърце. Нечия мисъл ще накараме да се замисля какво празнува като Рождество и какво ще празнува следващата година като Рождество. Мога само да кажа, Господ Бог да ни опази от религиозни неща, с които ние си правиме въз основа на този празник. Но, забележете, ако днес апостолите възкръсват и чуват за това Рождество, пак ще умрат. Та така иначе, приятели, замислете се много за това нещо, което се е случило, защото именно в онази вечер се е родила живата надежда за цялото човечество. И Бог ни показва, че Бог благославя целия свят именно с тази жива надежда в Христос Исус. За да може онзи, който повярва, казва Писанията, да не погине, но да има вечен Това е живот. най-великото дело. Господ Бог да ви благославя. Амин. Ще дам думата на моя брат с последни думи да се обърне като призив, като нещо, което призив. искаш да кажеш на хората. Дълбоко, от сърцето, по-вдъхновенно. Вдъхновено. Вижте, аз не мога да кажа вдъхновено, Библията е боговдъхновена, Амин. Словото е боговдъхновено. Единственото нещо, което мога да кажа е Вижте. в това усилено време, време на смут, време на несигурност, е време да приемем Христос и да живеем с Него. Амин. Вижте, живееме във време, в което не се знае утре дали ще усъмнеме. Виждате, че вече смъртта на някой просто не ни впечатлява. Ако преди хората са казвали всичко чудо за 3 дена, сега вече като че ли стана всичко чудо за 3 часа. Знаете, пастор съм, извършвам погребения и наблюденията ми какви са. Връщам се назад в годините и виждам как хората с дни са скърбяли за ближния си. И сега наблюденията ми са, отиваме, погребаме човека, докато слезем в гробищата, вече всичко е нормално, разбира, да, всичко е толкова нормално, че вече нищо не може да ни впечатли, нищо не може да ни грабне, нищо не може да ни такова. Да, живеем в едно напрегнато време, живеем в едно последно време. Апелът ми е, ако не си... Хайде ще го кажа с други думи. Побързи да оправиш отношенията с небето. Това е най-значимото. Всичко друго е... Ако не поправим отношенията с небето, ако не потърсиме Христос, от когото сме зависими,
Ако нямаме отношения с небето, просто сме изгубени. Още повече ако имате с някого дразги, не сте в добри отношения, побързайте. Поправете отношенията си. Аз имах 2 такива случаи и благодаря на Бога, че ми даде това благодатно време. Добри се с 2 мои братия. Нали, не сме се карали, не сме се обиждали, не сме се сдърпали. Просто бяхме обидени, наведахме си главата и не си говорихме, но аз благодаря на Бога, че ми даде това благодатно време да се добре с 2 ми братя, нали, духовни братя, казвам, пастори. Така че, ако с някого отношенията ви куцат, побързайте. Най-вече способни сме да обръщаме внимание на всичко и на всички, но не и на семейството си. Обърнете повече внимание на семейството си. Мъже, братя, обърнете повече внимание на сестрите, на жените си. Сестрички, жени, обърнете повече внимание на мъжете си. Обърнете повече внимание на децата си. В целия си живот с децата аз съм първо бил приятел, после родител, защото е много лесно да бъдеш родител. Господар. 2 шамара по дупето, спираш джобните и хоп, готово, вече си родител. Не е много трудно да си приятел. Децата ми вече са големи, родители са, но когато имат проблеми, тичат при мен. Защото знаят, че ще намерят приятелска подкрепа преди родителската. Така че благославям ви и пак ви казвам, побързайте. Времето е кратко, не знаем дали ще усълнем, не знаем утре и въобще ако има утре, какво ще ни поднесе. Днес е времето да оправим отношенията с небето, за да може да бъдем спокойни и мирни. Господа ви благославя. Обръщам се към Те, Боги. Благодаря Ти, че при моята покана. Аз благодаря. Благодаря, че си бил мой гост и вярвам, че моите отношения с Теб са винаги Истина. Господ Бог да ни благославя, приятели. Вярвам, че Христос е над всичко. Така. Вярвам, че Христос трябва да бъде поставен над всичко. С пълна вяра, Амин. увереност, че Светият Божий Дух говори на сърцата ни. Така. И усещаме Неговият избор и Неговият призив в живота ни. Така иначе, следвайте в живота си Божията воля. И вярвам, че Бог е верен да дойдем всички до това място, с което накрая с Библията ни казва: добре, слуго, над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Бъдете благословени, обичаме ми с Христова с любов. Амин. Чао! Благословение.